Здравейте! Правя за сега на видео. Много интересна игра за някои хора. С мен е Shadow BG пак, да. Безплатни герои всяка седмица има. Днеска ги пуснаха безплатните. Ахрен, Аше, Браун, Чугат, Жарван 4, Когмал, Падион, Скарнер, Треш и Зора. Някои герои, нови герои, много ще направят и ще са някои, които искат да тъкат с мене, могат да идват да ми пишат в коментарите и да играем. Има много игри. Ето ги. Valhalla, Liga, Untune, The Forest, Minecraft, Caple, Mechanic. Та игра е на брат ми, Roblox, много нещо с самолети, което не го знам. Prototype, Little Speed, Unrated Capital, Dota, Counter-Strike Next Zombie и Counter-Strike CSGO, да кажем. Можете да ме потърсим. Не Counter-Strike, Next Zombie. Да, Global. Да. И ставаме клипа на пауза за малко. И ето на в лига. Чакай да обича малко тимове. Ето има много тимове. Някой ми прати за приятелство. То ето го. Shadow BG. Ето на мене. Можете да ме потърсим. Много приятели, да. Този няма прямо. И в тим, който имаме много големи. Голяме. И сега ще ви покажа моите герои и моите дигнати герои. Ето го Казик. На първо място ми 5 лево. Гарен и втори. Добре, както и да е. Мастър и трети. Аян ми е четвърти. Катерина ми е пета. Муна ми е шести. Шако е седми. Много ме било с Шако дълго. Осми е Хинзал. 115 победи. Да, бонус единица съм. Малките и. Ето и моите събирате често и когато искате. Кой е безплатен гървата тоже? Не. Трябва плащаш на седмица. Ето ми героите. Една и две. Чампион. 180 1350. Не, 1350. Не, аз го имам, ако обичаш. Ето ми героите. Сега ще ви покажа, ако имам скин. На това. На Казик си имам скин. Вече. Някой пак. Чакай малко е. И бързач такъв. Да, имам и сапорти. На това имам скин. Ето го. И на... Да, ама още не си го тел. На кой още имах скин? На кой? Ето на този имах скин. Не, е този. Този има много интересен скин. Много интересен. Много хубави стати има. Чекаме тези лица. И ето ми героите. Какво
много дълго видео. Успел съм. Ето видите на медитацията. И аз много се чудя както ви. Спидате, дава ви по-голям спид. По-бързо се движите. Целта, вие знаете какво е, добавя кръв на другия, който е до вас. Марк е, стреляш по човек и когато натиснеш пак марк и отиваш до него. Ето. Ето го, няма го, ето го. Това е щит, това е забавене. Това още не го знам. Това е телепорт, малко тъпо да го мисля. Флаша. Може да флашнеш през стена. Може да... Ейте и тук, ако има хращи, да флаши, а не. Не бе, флаша. Говоря за флаша сега. Не бе, малко тъпо са го измислили телепорта. Да, за показване. А Игнайта не почва играе. Игнайта може да го запалиш и ако е на малко, той може да умре. И всеки да умре. Смайтваш чудовище в джунглата. Малко ще ви трудно. Това е. Ето тук ми е последната игра, която не съм бил много напилен тези година. 12-4. Не съм много хвайтен. С Казикса съм имал много хвайтен. С Казикса, ако играете изобщо, да знаете, взимате първо този айтем, ако сте джунгъл. После този айтем и накрая този айтем. И крайна сметка вече сте фит. Не фит, ако има някой последен ден. И това е крайна сметка. Надявам се играта да ви е харесала. Ето, тук понякога има модове. Тук можете да правите игра. Тук да отидете на тренировка. Не, това е тренировка. Не, това е тренировка, знаете. Тук правите игра, Тук ботки, 3 въса или 5 въса, Ento, Beginner или Entrader. PvP-то, ето го. Ranked, Normal Draft и нормал игра. Арам е на един мост да играете. На един мост да играете 5 човека. Павла с 300 пари. И това е крайна сметка. Най-новия герой, сега ще ви го покажа. Най-новия само ще ви покажа. Ето ги най-новите скини. Съката ли. Най-новия герой е този. Клейт. Никът му Клейт. После Таляк, Алеристо, Сол, Джин, Илайлой, Хиндред, Тайн Кенчин, Еко, който е бая силен, Барт, който е много, и Рецай. По-надолу от тази вече. Аз сега на 50% намаление. Аз е на минус 50% ванкуар Shadow Baby. Аз е на намаление. Виж колко много герои. Еле. Аз го имам, без това не ме интересува. Аз го имам. Добре. И играта крайна сметка мене мати. Не интересува ме. Радвам. Ето, отворих Project тия и ми се падна Project Skin, който е ето е тази Леона. Мога да я махна и да получа 450 или да я купя за 1050. Ето казито мога да направя на 6 евро, ако имам 50 500 2 много. Не мога да ви го обясня. Вие ще го прочетете, ако останете. Крайна сметка ме бъгна.